Здравейте! Това е демонстрационният сайт на GPComs България. В него ние ще ви запознаем как да работите по-лесно и по-бързо с нашата система. Нашата система е на два езика. Езика може да го смените ето от тези икони, в момента е на български. От тази икона може да го смените и на английски език. Ще се върнем обратно на българския. Ще ви запозная с всеко едно меню от нашата система, какво представлява и как се работи с него. Горе в дясно е изхода на нашата система, има часовник за самите GPS устройства, часовника, който е с дата днешната, и от тук може да смените вашата парола. Може да си напишете имейл адрес, старата парола, новата парола, да я потвърдите и да обмените от тази иконка. Сега ще се спреме на всяко едно конкретно меню. Първото меню е наблюдение, то е най-вляво. Потребител тук ще бъде изписан вашия акаунт. Обектите са тук отляво. В дадена ситуация имаме 4 автомобила поставени в различни състояния. Първият автомобил е в зелено, но с хикс. Когато поставите мишката, виждате долу състояние паркинг, 0 км, последни километри, координати, засечен километраж, сим карта, номер на водача, може да поставите и снимка, ако желаете. Втората кола, обекта не се движи, виждате същите данни като състояние, регистрационен номер, водач и така нататък. Третата е по същия начин и четвъртата кола в момента се движи с определена скорост. Може също имаме търсачка бърза, ако имате повече автомобили, да кажем, вземем първия номер, по номер да ги търсите, 5320. Ето виждате, бързо намерихме този автомобил и може да работите с него. След изтриването всички автомобили се появяват. Имате възможност поединично да маркирате автомобила и да го видите къде е, тъй като първият автомобил не се движи, той е в червено. От лявата страна може да увеличите с плюса къде конкретно се намира колата. С още едно кликване може да увеличите още и така нататък, и така нататък, и така нататък. След това може да размаркирате, ако имате желание, и да маркирате всички автомобили, да ги видите къде са в данния момент. Ето виждаме тук са всичките автомобили. Когато увеличите, с скрола на мишката, вие може да ги видите точно къде са, в кой район са. Когато са в червено не се движат, когато са в зелено обектите се движат. Може да размаркирате автомобилите. Има възможност и за сателитно преглеждане на автомобила. Горе в дясно може да прехвърлите и картата става с сателитен поглед. Се върнем в нормалното състояние. На терена. Това е чисто мониторинг или наблюдение на вашия автомобил, къде се намира. Втората икона е относно справките. Какво представляват те? Те са два вида: обикновена справка и инерциална справка. Първо ще разгледаме обикновената справка. Ще вземем, да кажем, първото Audi, ще маркираме днешна дата, ще направим справка. Тук ще излезат всичките състояния за определената дата, която сме маркирали. Името на колата, времето, скоростта, с която се е движила, събитие, ниво на гориво, общо.
Гледаме, че на първия ред обекта не се е движил, той е в друг цвят, както виждате. Тук в дясно има лупа, когато е натисната. Може да видите къде обекта се е намирал в дадената ситуация, тъй като той не се е движил, свети в червено. От тук може да го увеличите или от скрола на мишката. Когато се е движил обекта, ще вземем произволно ето тук. Ще погледнем пак къде се намира. Той е в бяло. Колата вече ще свети в зелено. Също може да увеличите с скрола на мишката. Най-долу, в долната част, виждате през работно време, извън работно, общо време, разстояние, разход, среден разход, период. За определения период колата е минала 14 км, извън работно време не е минала 14 км при обща максимална скорост Хикс. Тук има графика за горивото, на дадената кола няма температурни и за бензина за горивото датчици, но показва графика на скоростта. Ето е графиката на скоростта в Хикс часовете. Може да придърпаме и по-напред като час и да видим определените километри и определените часове. Може да погледнете точно самата графика на скоростта. Може да изпринтирате цялата тази информация на таблица, да запазите тази таблица или да изпринтирате. Може да зададете конкретно работно време от 8:40 до 18:40 или 18 часа, извиняйте. Тогава долу се получава през работно време, извън работно време, определените километри, общо колко се намират. Следващата справка е от инерциалния датчик. Какво представлява инерциалния датчик? Това е ориентация на инерциалните оси и представлява следното нещо. Това са датчик, който изчислява влизането в дупка по Z, тръгване рязко, спиране рязко Хикс и завихране по Y оста. Когато зададем справка по тези критерии, виждаме, че шофьора е карал много разумно, имало едно завихране с скорост 43 км, т.е. тъй наречения дрифт в тази част на София. Така. Имаме и обща справка, следващата икона. Общата справка е конкретно, може да изберете да кажем 6. Всички станции, виждаме, не нямало никакви събития, избираме 7. Даваме възможност, виждаме, че има инерциално едно събитие или общо като тотал. Може допълнителна справка за двете коли да вземете през работно време, време на движение, изминало разстояние, максимална скорост, всичко това да го принтирате, да го разгледате и да го обсъдите с вашите колеги. Следващата икона е най-използваната с справките. Това е маршрути. Ще вземем една кола, пак аудито, тъй като има номер върху него регистрационен. Ще вземем една произволна дата 6 да кажем и ще изчертаем маршрута. Ето го маршрута в тази ситуация. Малко ще го увеличиме, за да видим посоката на движението. Стрелките обозначават посоките на движение. Когато застанете с мишката, виждате обекта колко часа се е движил, с каква скорост и дали се е движил. Горе има възможност за задаване на различни стойности. Например, спирал повече от 5 минути, или 10 или 15, както решите. Маркирате и виждате
че автомобила всичките тези места е спирал на повече от 5 минути. Може да добавите да не е карал с повече от 50 км. Маркирате го. Там, където трака или линията стане червена, значи той е карал с повече от 50 км. Виждате в момента 72, 71, 70, 69, 69, 67 и така нататък. Също може да сложите икона и за инерциалната система. В дадена ситуация той няма инерциални събития. Може да зумирате и още един път трака, ако имате желание вече да видите още по-подробно къде точно покрай коя улица е минал. Както казахме, има възможност и за сателитен изглед. Вече ще погледнете точно къде е, при коя сграда, какво се е случило и така нататък. Ще се върнем обратно на картата. Над тези стойности в дясно има зона, извън зона, общо, което ще ви покажем след малко, километража, който е минал 20 км за толкова време, не е имало инерциални събития с максимална скорост. Това ви е допълнителна информация. Както виждате, тук има два бутона, изчертай зона, даваме изчертай зона, тук излиза, че обекта няма дефинирана зона, т.е. не е зададена зона. Какво представляват зоните? Зоните може да маркирате определено пространство, което да зададете дадена кола да се движи и ако тя напусне това пространство, да ви известява с SMS или имейл. Сега ще демонстрираме как става зоните. Избираме този обект, избираме промени зона, да създадем зона. Издърпваме картата да дойдем в София и създаваме зона съвсем произволно, с едно кликане, след това Перник и след това Пазарджик. Създадахме зона, от която човек, ако напусне тази зона, може да увеличите да стане малко по-голяма. Ако напусне тази зона, ще получи супервайзъра или човек, който наблюдава колите, SMS или имейл за известяване, че е напуснал тази зона. Също може тази зона да я разширите и да кажем да я сложим ето така, като издърпате до правец и тази зона ще стане по-голяма. Така може да променяте произволно колкото искате, да разширите, намалите зоната и да направите различна форма. С едно кликане изчиствате зоната и автомобила няма зададена зона. Това е много добре за коли с голям автопарк. Може да следите всичките дистрибутори, кой къде е бил, дали бил в тази зона, колко време е бил, чрез нашите стопирания. Може да е различно време, за да прецените дали е свършил правилно работата си. Следващата иконка е паспорти. Избирате конкретен автомобил. Има име на автомобил, регистрационен номер, SIM карта, километраж, ако искате. Няма водач. От тук може да добавите водач и да обновите данните. Допълнително може да направите събития, когато натиснете вътре име на събитие, начална дата, дата, край и да добавите. Получава се принципно смяна на граждан. Тук сме направили смяна на масло, къде е фактура и така нататък. Тук има иконка и добави, промени изтри. Когато влезете ето така, виждате конкретната информация. Това е един вид органайзър или напомняне какво трябва да се свърши допълнително към него. Горивото ще прескочиме, защото тук станциите по принцип нямат гориво като цяло. Това е само образно вкарано, но
за да следите горивото, трябва да имате датчици на горивото. Отчета на гориво, разбира се, е съвсем произволен в дадена ситуация. Фактурите тук в тази иконка, вие ще получавате проформа фактура всеки месец, известяване, каква сума дължите, а хартиен носител ще го получите допълнително по куриер. Тук може да въведете водача, който показахме, с име, телефон, снимка, да го направите активен, информация за него конкретна и да го запишете. Той се получава после, когато сложите. Тук виждате водач, пише няма водач. Когато го въведете, тук ще има водач. Сега ще го направим, за да видите как става. Иван, телефон X, активен, информация 1, запиши. Тук може да променяте и да направите каквото искате по него. Сега ще го изтриеме. Това ще го направим да не е активен. Така, следващата икона е за недвижими обекти. В нея може да въведете определен обект. София, младост, блок 234. Да го потърсите. Виждате, че тук е намерен. Да го добавите. Той излиза вече конкретно. Може да смените името тук. Ета фирма. Хикс. Да добавите като информация и тук в ляво ще ви излезе стационарния обект. Когато маркирате стационарния обект, той ще ви излезе тук синьо единия и другия конкретно до него, тъй като имаше преди въведен допълнителен обект. От тук може да размаркирате отделно. Накрая имаме пътен лист. Взимаме определен обект. С плюса въвеждате конкретна станция. Пишете ще изтриеме старата, че е въведена. Ето така ще въведем новата станция. Ще напишем серия 1, фактура 3, номер пътен лист, т.е. 3. Ще зададем днешна дата. Тук долу в ляво може да въведете и другата дата. Тук долу в ляво има 4 иконки. Маршрут 123 примерно. Давате и виждате пробега на колата за тази дата. Запазвате промените и те са ви тук. От иконката в дясно може да ги изтриете. Тогава няма нищо. Горе в дясно е изхода, откъдето може да излезете от нашата система и акаунта ви да остане сигурен и запазен. Давате изход. Благодаря ви.